Така, въпросът какъв беше? Защо според теб една част от приятелите ти изоставиха? Всъщност този въпрос е много лесен. За да са ме изоставили и така, значи сам можеш да прецениш какви приятели са ми били. Мисля, че това, че всеки човек се променя. Думите на един от тях беше: не знаеш как да се държиш с приятелите си. Но мисля, че точно този човек, който ми го каза, не е заслужил държание по-достойно от това, което съм му обърнала. Както да е. И да, всеки човек се променя, но явно моята промяна не им е понасяла. И аз не искам да ги задържам при мен, след като те са решили да се скараме, или пък да ме игнорират, или да са безразлични. Окей, в смисъл, нямам нищо против. От хората, които загубих, само един ми е бил важен. Такова. И въпреки че аз съм такъв човек, че каквото и да ми се случи, аз го преживявам супер бързо, забравям супер бързо и има хора, които ми помагат това да стане още по-бързо, защото ето примерно с Полина, аз първоначално беше супер тъпо, обаче болката отминава с времето, смисъл, окей, щом тя така иска, така ще е, и за всички, които са ми се разсърдили, смисъл, няма да се променя, защото на някой не му харесва човека, който съм, просто това няма как да се случи.